Не, те са подавали нещо. Просто откъде май? Здравейте, благодаря. Изслушахме внимателно становището на госпожа Нинова и на изпълнителното бюро на БСП. Това, което предстои сега е, ние ще свикаме нашите колективни органи, ще имаме заседание на парламентарната група и в последствие на Националния съвет, на който да обсъдим тяхното становище. Как говорите на това, че по думите Кирил Петков е взел еднолично подобно решение? Възможно ли е това? Това е в прерогативите на Министерски съвет, не мога да го коментирам. Да, явно е взето решение и това е нормално, нормално действие на премиера. Знаете, че там действа правилото на пропорционалност, така че не виждам никаква драма в това решение. Това решение и минавало ли е мисъл през главата на групата за това да смените премиера в името на това да има правителство с този мандат? Продължаваме да правим всичко възможно да излъчим правителство в този мандат. Затова проведохме и заседание на Националния съвет в понеделник, където дадохме ясен мандат на преговорен екип, който да разговаря с нашите коалиционни партньори. Сега имаме нова информация на масата, съответно трябва да седнем, да обмислим и да се върнем на масата на преговорите, където се надяваме и БСП така да осмислят тяхното становище. Тъй като не само БСП поискаха това. Да, вижте, наистина сега имаме нова информация. Ние дадохме ясен мандат на преговорния екип в понеделник, така че започнахме преговорите още с нощи, както знаете. Те са на някакъв етап. Сега трябва естествено да преосмислим позициите, както ние, така и БСП и останалите партньори. И както казах, ние ще направим всичко възможно да се излъчи правителство в този мандат, защото виждате, че това е и в приоритетите на българските граждани. Стабилност, решаване на проблемите, които сега... Ако е излагал Кирил Петков, че има такъв доклад на ДАНС. За сега не сме стигнали на етап, на който да обсъждаме персонален състав на правителството. Ние обсъждаме формула и програма, зад която всички коалиционни партньори да се обединят. В момента, в който имаме тази формула, тогава ще говорим за персонален състав. До сега не сме го правили. Този ултиматум на БСП, господин Кирилов, след този ултиматум на БСП, има ли път към между вас и тях за преговори все още? Път за преговори винаги има, иначе нямаше да ги наричаме преговори, а ще да бъде извиване на ръце. Тоест, още виждате партньори в тяхно лице след това, което те казаха. Имаме до петък време до връчване на мандата, така че всички опции са на масата. Благодаря ви. Без доклада на ДАНС ще се съгласите ли с това? Ще. Ясно.